Здравейте, гледате Лице в лице. Днес е третия ден от Страстната седмица, Велика сряда. На този ден Юда отишъл при юдейските първенци и оговорил предателството на Исус Христос за 30 сребърника. А мой първи гост е адвокатът на Цветан Василев и жена му Антоанета, Константин Симеонов. Разговор за повече от 30 сребърника. Разговор за милиарди и евентуалното им изпиране. Здравейте, господин Симеонов. Здравейте. Да започнем с това, че на 24 март прокуратурата издава заповед за арест на съпругата на Цветан Василев, като обвинението е за пране на пари. Да кажем на нашите зрители, че става дума за 2012 година, когато прокуратурата твърди, че жената на Василев е купила къща на брега на Женевското езеро за 20 милиона швейцарски франка, дарени от съпруга Цветан Василев. Според обвинението, въпросните пари са част от присвоените от банкера милиони от рухналата корпоративна банка. И сега какво? Значи, първо, не са милиарди. Второ, сумата не е тази. Става дума за доста чувствително по-ниска сума, която е прехвърлена от сметката на Цветан Василев в сметката на неговата съпруга като дарение. Не са 20 милиона швейцарски франка. По-голямата част от тези суми, от тези пари са във вид на кредит от чужда банка, не от КТБ, с който ипотечен кредит е закупена къщата. Има само част от парите, които са от, с произход от сметка на Цветан Василев. Каква част, ако не е някаква тайна? Ами, това е все пак постановление за привличане в качеството на обвиняем, но по-малко от половината са. Във всички случаи това са пари, които са чувствително по-малко от средствата, които Цветан Василев и Антоанета Василева са декларирали като доходи през последните години преди сделката. Освен това, покупката на къща също е декларирана. Т.е. няма нищо тайно в цялата тази работа. Какви са били целите и това вече е друга тема за разговор. Доколкото знам, целта е инвестиция. Смисъл... Като имаш пари, си купуваш къща на Швейцарското езеро или някъде друга, да, на някакво друго хубаво езеро. Не. Вижте, ако си купуваш къща, за да живееш в нея, това е едно. А когато го правиш за инвестиция, това е с някаква бизнес задача, т.е. увеличаване на средствата, които притежаваш. Време, този кредит също е бил изплашен, той не е толкова малък. Сумата е 20 милиона, нали? Самата къща струва толкова. 23. 23. Така че изплащането на този кредит едва ли става с парите на госпожа Василева като преподавател? Те става вероятно с парите на Цветан Василев и корпоративна банка. Не бих казал, че това са парите на корпоративна банка. Това са парите на Цветан Василев. Пак казвам, той е декларирал през последните години преди сделката чувствителни суми като доходи от дейност. Ама която... извън корпоративна банка? Извън корпоративна банка. Той има от друга дейност? Да, естествено. Той е собственик на редица фирми и има договори, с които е получавал доходи от консултации, от други дейности, които са декларирани в годишна данъчна декларация на физическото лице. Да, ама това са ли фирмите, които той купуваше на килограм с парите на корпоративна банка? Не. Той беше изкупил половин България, аз помня един период. Не става дума за това. Просто това са доходи, които нямат общо с корпоративна търговска банка. И пак казвам, те са законни доходи, уположени са с данъци и така нататък. Освен това, 2012 година госпожа Василева няма как да е дори предполагала, че Цветан Василев ще бъде обвинен в присвояване. Въобще не коментираме дали е доказано това присвояване и доколко човекът той има участие. Човекът трудно мисли лошите варианти. Въпросът е, че за да има пране на пари, трябва да съзнаваш, че тези пари са придобити чрез престъпление. При условието, че са подадени декларации за произход на парите и е минала ревизия на, на НАП. Mm-hmm. И на двамата за този период, няма как да предполагаш, че тези пари са придобити чрез престъпление. Въобще не коментирам дали има или няма престъпление, защото те първа започва един
мега процес, може би. Доколкото знам и доколкото съм следила така тези дела, у нас има ли изобщо осъден за пране на пари? Знам, че ваши колеги юристи са ми казали, че това е може би най-трудното за доказване престъпление. Има ли някой, на когото, за когото е доказано, че е прал пари? Аз не съм водил такава статистика. В моята практика няма, няма такъв случай. Това обвинение как ще се докаже? Но предполагам, че има осъждания по член 253, защото той не е толкова нов. Той все пак от доста време съществува. Прането на пари. Още повече, доста разширително се тълкува това как приложното поле на този текст. И аз лично смятам, че това е неправилно, но в край на краищата въпрос на гледна точка. Добре, но къде е сега госпожа Василева? Защо трябва да я арестуват, а не дойде, след като, както ви обяснявате, всичко е толкова пък чисто и легално? Защо не дойде, госпожа, да трябва да има? Госпожа Василева е при съпруга си в Белград. Все пак смятам, че тя не беше надлежно уведомена за действията, които предприема прокуратурата. Ими като се кръвят. Освен това, има определени опасения за нейната безопасност, ако се върне в България. А от кого? Има някакви заплахи ли? Не, аз не знам какви са заплахите, защото не сме го коментирали, но господин Василев има притеснение в това отношение. Освен това, ние не очакваме справедлив процес в България. Защо да не очаквате, като аз не съм видяла някой да е осъден от такъв мащаб? А освен това, вие твърдите, слушам и Василия в изявление, в писма, той се смята за невинен. Ами като си невинен и като няма престъпление според вашите думи, защо не дойдат да си го докажат тук? Има такива желания, но трябва да има сигурност по отношение на физическата цялост на семейство Василеви, първо. И второ... Тоест, те имат желание да се върнат да говорят? Да, принципно да. И второ, аз не съм сигурен, по-скоро съм сигурен в обратното, че не ни чака справедлив процес в специализирания съд. Съдейки по това, което се случва в момента, за съжаление, специализирания съд нагло излъга в един документ преди един месец. И не съм склон. Ами, ние четем делото от известно време. И очевидно ще продължим доста време да го четем, защото е много обемно. През това време беше пусната молба там по една процедура от един от колегите. И съда в определението си написал, че делото и в момента е в съда. А ние какво четем? Очевидно, че тези срокове, които съда цитира, не са верни, защото делото не се е намирало там. А след като боравим по този начин с доказателствата, аз не чакам нищо добро. Сега финални един-два въпроса. Те двамата, вие като техен адвокат ще ни кажете, те се смятат за абсолютно невинни. Да. За това, че една банка рухна, че данъкоплатците платиха милиарди за това. Нямат никакво усещане за вина. Така? Дайте да си говорим за това как рухна банката. Това е много дълъг разговор. Тя не беше ли пирамида? Банката беше... Тя не беше ли помпана изкуствено? Банката беше съборена в 2014 година. Няма банка, която да издържи такъв напън, който беше направен през 2014 година. Тоест, те нямат никакво чувство за вина? Абсолютно. Че са причинили това на бюджета, на хората, на обществото? Ами, вижте сега, значи, всяка банка, която бъде атакувана по този начин, по който я атакуваха, ще фалира. Няма банка, която да издържи на такъв напън. Защото парите на вложителите, те не се намират в банката. Те трябва да работят, за да могат да бъдат плащани процентите по депозита. И когато те се наредат вложителите на опашки пред офисите, банката не може да издържи такова тегляне на пари. Това е още Буров го е казвал. В случая с другата банка, която имаше проблеми по това време, няма да споменавам имената, защото криминализираха негативна информация за банките. Може би правилно, защото наистина... Ми да, сява паника и така нататък, но на нея държавата и даде пари, докато на КТБ не. Добре, а има ли официална заповед за екстрадицията пък на Антоанета Василева? Не, няма. Поне за сега няма такава информация. Има европейска заповед за арест. Има постановление за 72-часово задържане.
Дали е пусната за издирване през Интерпол, за сега не знае. Да или не. Правилно ли разбрах? Те имат желание да дойдат и да говорят тук пред българския съд и следствения. Василев има желание да дойде и да се защитава пред съда. Но неговото прибиране в България означава той да бъде вкаран в ареста. От ареста много трудно може да се защитаваш. Задържането под стража за постоянно, при условието, че всички други обвиняеми по делото са на свобода, няма да му даде възможност за лична защита. И на този етап той не смята да се връща? Ами на този етап, още повече, когато първо му предстои задържане и второ, не може да се гарантира, че ще имаме справедлив процес, защото в това дело има много повече политика, отколкото право. Благодаря ви за този разговор.